Здравейте, това е Yu-Gi-Oh! Power of Charles Dark Spirit абе сеща се. Така, това се обикновено като Joey the Pencil, пенсията. Дали пак може двама човека да я върши. Ще това линк за download. Не знам дали чуете Югито. Опитам да направя да го чуете. Бихме го, той да сме. И помайте чуете мен, не знам както си виждате. Ето и картата, която служих. Така, сега да видим. Так, колко слагаме, колко слагаме. И сега слагаме това, ще го прецакаме и купяме. Така. Спелка. Вайгеки. Не, Вайгеки. Той ще помилизира нещо. Няма го видим. Екзодия, ето, екзодия. Ето, 5 карти има екзодия. Айде. Вижте как ме съблазнява да го атакувам. Чул какъв е гаден. Толкова го призува, маля. Трапха! Още по-зле. Чейн може да направя? Не. И ето, че кетча започна. Но като свърша с тъпия клип, не. Като свърша с клипа, ще го гледам. Той сега го гледам, да. Авенджора там печели, да, аз го разбрах там, в коментари от замудите. Че печели Авенджора, но бил нещо, не знам, Джон Сина би Марк Хемри, предполагам, не, ще го би, да. Марк Хемри и Джон Сина. Защо го няма го добавят? Турчин! Видях ти картата, Боко Хилан. Та карта е много готска, си имам в истинското тесте. Call of the Hunted. То път Югито ще го бием. Айде екзодия. Събира екзодия. Сега ще ме бие с екзодия. Нали е Югито? Да, съм. Говенгьор там, CM Punk. Вай, пак ти избираем. Не бе, няма го че имам. Сега ще атакувам да преба, ще бъде умира фалс. Убивай по-бързо. Нева фалс. Пуф. Ще бъде мивица умира. Няма значение, тук си имам доста хубави картички. Айде екзодието. Не, Букук призовава бе. Искаш да призовеш екзодия, знам аз. Не, пребахме се. Ще призова Curse of Dragon. Циганин шибан. Ето, казакви. Пребах се. Няма значение. Вашето чивица не може да умре. Лебе. И какво? Ако дойде екзодия, пускам и в Боко и умира. Какво си мисля тя екзодията? Флип сама, Curse of Dragon. Няма за какво да го спираме, ефекта ми ще ме спаси. Опа, спасаля. Доста готски ефект. По-хубав е от нормалния. Така, да видим кой се би. Който е Фандангола, това е. Тим Амброс от Щит. Също май Фанданголото. Това е столбичката. Не една, доста са. Така ще усмем в атака. Ще сетнем и това. И ако от комбо ще загуба, би трябвало. Айде, екзодия. Нещо, не гледай. Самонетко. И това ще си запаза... чакайте. You have been trolled. Айде, духа е, бе. Нещастник. Буквата му сме.
нещо свясно да мога жертвам, бе. Аре, яш. Не, бе. Нека му. Доколкото разбрах, Кей няма да участва заради уния новите буклуци, дед го прибиха. Вай, Геки! Няма нови буклуци го прибиха, те защото се мислят за много добри. Някакви нещастници там. 1100 ще ги понеса. Някакви нещастници прибиха Кейн, само една от тези буклуците. Уху! Браве! Айде, дано да имаш екзодия да те преба, циганин. Да, те ако имаш. Оп, не се провира, имаш екзодия. Пак хитрува, сега ще да има екзодия. Това не би го отказал. И то е, айде. И екзодия, айде. Не. То сме понека. Не, покушай. А такова екзодия, бе. Така, газелата. Ще ми свърши работа. Тапхол. Пак ти циганина, това ли си пазил до сега, бе? Грозен. Нищо, си имам картички. Винаги на турнирите, деца до 2 часа. В началото винаги са големите педераси, само някакви идиоти играят в началото. Айде, екзодия. Гушнат букета. Айде, стига, бе, циганин. Какво ме показваш? Това е кръка на екзодия, не дей лъжи. Дочин! Да го духаш. Опа, грешка. Ами мерси. Имаше екзодия, бе! Имаше екзодия, бе! И какво? Сега ще преба. Не! Фак. Какво? Как се казваш това? Уейд Барет ме беше. Айде нещо силно. Някаква притвърдвате. Ако помитаме. Айде, втасахме. Да, бе, чушки. Не, да. Охо, пак ти ме лето стана тук. Да на този щит да спечели. Кинг Амброс май се казваш. Това фуклото е. Типъв казва. Ето екзодия вече има. Не. Опа, мила балкон. Другия хоче прочиста. Сега ще му прочистим. Какво? Това не спира ли само и... нищо не става, буклук, какво атакуваш? Циганин. Тук не може да хакнеш. Нека нещо ясно на първо. Да го духаш, турчин. Така. Това го размазаха в стълбата. Има леки стачка. Monster Reborn. Call of the Hunted. Мале. Трябва да оживея този рунд. Ще призова. Не мога го спаса, Ще ми го уби. Няма ме го убеш. Тя е в защита. Те се блъскат с стълби. Бутвет, не, културата. Айде, че е в защита. Опа, Юги, ще
Ще го духаш малко. Дай. Така, идеално. Така, къв Драген мисля да не го призовал или да го призова. Или... Ладъра. Ще му изнасиля това. Мисля... Ще запазя елфката. Да може да жертвам, ще призвам. Ай, добре бе, нещастник. You have been trolled. Не, реклама. Але призовава екзотия, бе. Ай, се да кажа. Милов, иска би се вече, нещастник. Това в хоша. Не, това в хоша. Това е хубаво. Ще убим там. Не ми е спря. Това е добре. Не му дай част от екзодия. Мисля, че няма... да, аз се махнах екзодията. Това от ръката, хубаво. Да вече от ръката. И декчето скоро ще му свърши на този нещастник. Айде, Юки! Добре, ход да го духаш, Тучин! Каква хубава ръка ми даде. Така, ще сетнем това за всеки случай. Да, това ще го убием. Юги ни загубили по най-жалкия начин. Айде, духай! Кой има мъсника? Не ти си. Честито ти загуба. Ако така се признава. Айде! Лузер! Да го духаш! Не, нищо да сейфам. Новата карта е... Кой е това зомби? You may draw another card here. Do you wish to draw? Какво? Хубаво. Щом предлагаш? Не, нещата. Дай друга. Както видяхте, имаше и това нещо с драла. Това за първи път го видях. Играта от 5 дуела. И мисля, че това е добавено, другото Юги-О го няма. И ще спрям. Ай, чао.